И какво става, хора, аз съм Кредос БГ и тук сме на Лаксер и в момента играем в PvP България. Да, PvP България. Омага, в Ендер в PvP. Да, точно PvP България. Ето, Да. виждате каква чудесна... Ето това е спауна, както виждате. Да, омага е тук на Тук Да, те са го коемнали така. Да. Коемнали. И преди малко Лаксер е намерил един бай на его бая. Вчера още. Да, вчера. Щеше да ме портваш в хома, който си правил. Да, са. Значи то клей. Мисти. Тъпа Лаксер. Малко е грозничък. Да. Ето вида. Не е грозен. Носи е хубав даже. Тук си има чувство. Ще си взема малко на малко. Аз тук съм имал клей. Още го да си имаме. Добре, че си сет на хом. Сет хом май 2. Отдолу, аз отивам на хом меса. Меса. Аз докато правих този хом, умрях 3 пъти. Да, никой няма да каже, защото са нещастници. Да. Добре. Не знам сега. Че сега ще започна от некъде. Знаеш какъв е тъп кит бай PvP? Ела ти тъпия кит. Да, Ender Armor и Ender Mech, една Gold Apple и нищо друго. На мен не ми даде легендар. На мен не ми даде. Легендарк? Да, всички казват, че дава легендарка. Излугали са да. Дава само една Gold Apple. Аз имам да си направя още една фулка. Аз имам една протройка в Ender Chest, един хубав меч и... Ще ми направиш ли една фулка? Ако искаш да ти дам протройката, за да не фулката. Какво? Протройка. Ники Лой ми е гепил един от мечовете. Кой? Бях оставил един Sharpness 4, Knockback 2, Breaking 3 меча. Аз ти го взех. Окей. Също така и Ники Лой има един в 6. Да. Това беше моя меч, ама. Добре. И това е четвърти епизод? Да. Четвърти епизод. Аз колко време не съм снимал, само интрото си правя. Ще ми направиш едно интро? Или те мързи? Че аз съм си свалил програмката, с която се прави интро, ама не знам точно как да го направя. Коя програма?